Здравейте хора, аз се казвам Михаил Ибрямов. Добре дошли в моя канал. Днеска с Сашко Ангелов и Антон Георгиев Кочев ще играем мижинка. Ако искате още такива видеа, пишете долу и пишете коментари, ако искате още такива криница. И ако искате още такива скриници, пишете долу в коментарите. Сега кой ще мижи? Сега хора, Антон Георгиев, който ще мижи. Добре. Хора, сега. Хора, сега трябва да се скрим някъде. Трябва да се скрим. Хора, къде се скрим? Хора, тук ще се скрие. Хора, тук ще се скрие. Хора, тук ще се скрие. Сашко Ангелов там се скрие. Антон мижи. Хора, сега. Какво стана, бе? Скри се, Антон. Хора, сега скрихме. Сега се скрихме тук. Сега Антон мижи. Хора, Антон Георгиев куче мижи. Ето хора. Ето на някакъв... Ето някакъв ключ също. Хора, сега. Само да Антон да не ме открие. Хора, само Антон да не... Моля да не ме открие, защото това ще е гадно. Хора, Антон ме намери. Сега хора търсим сега Сашо Ангелов. Знаех си, че съм някъде надолу. Така че сега... Хора, сега кой ще мижи? Аз да мижа. Хора, аз мижа, вие че е съкрити. Аз там мижа. Хора, сега аз ще мижа. Хора, сега. Хора, абонирайте за моя канал и коментирайте, ако искате още такива криница. Хора, ще чакам тук Тонито. Абонирайте за моя канал и за Сашко Ангелов. И абонирайте за него. И пишете долу в коментарите, ако искате още такива видеа. Криници. И хора, аз ще мижа. Бързочето ще мижи. Хора. Сега ние двамата с него се крием, пък ми ще рано трябва да мижи. Хайде, почваме. До 50. Да. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50. Кой се скрие? Хора. Кто?
Хора! Почвам да търся! Сега трябва да открием сега. Хора, трябва да открием сега Сашко Ангелов и хора. Сашко Ангелов и Антон Георгиев Кочев. Сега хора. Хора, сега трябва да открием Антон. После Сашко. После накрая Сашко ще се скрие. После аз съм кой хора. Да ще се изкрием. Тук трябва да проверим някой има тук. Добре хора. Това наблюдавам. Тук някой има ли? Няма. Сега трябва да чуем още напред. Да, напред още трябва да трудно. Хора. Трябва да гледам зад нас. Ако някой идва. Хора. Сега. Не мога да открия. Сашко Ангелов. Тук някой може да се скри Сашо обаче. Хора. Трябва да чуем на там. Се видя на филма. Хора. Тискате палци нагоре и абонирайте се за Михаил. Абонирайте се за Михаил Игнафилямов, за Сашко Ангелов и за Антон Георгиев Кочев. Хора. Сега трябва. Хора. Сега трябва тук. Трябва да ги намерим. Сашко Ангелов и Антон. Антон мисля, че отиде мисля, че отиде с Сашко, ама не знам хора. Пишете долу в коментарите. Пишете долу в коментарите, ако искате такива видео още. И ако искате час-две криеница, коментирайте. Сега трябва да ги открием. Хора, къде са те, бе? Мога да ги открия. Обаче ще ги... Сега трябва да се мога там, да видим някой може да се скри пак там. Хора, сега трябва да наблюдавам дали идва някой. Хора. Тук някъде има някой. Трябва да наблюдавам също и някой да идва, защото може оттам да излезе. Ама хора, абонирай за моя канал и направено тук някой има. Тук някой има. Тук няма никой. Може да чакаш да говоря по-бързо. Хора, няма никой. Както гледате, Сашко Ангелов и Антон Георгиев Кочев, не знам къде отидаха. Ама хора... Мисля, че са там. И двамата чух стъпките към там да отиват. И не знам хора обаче. Не знам. Не знам. Пишете долу в коментарите. И коментирайте, ако искате видео игри. Ако искате. Имам Car Parking и Roblox. Пишете долу в коментарите, ако искате да кача две игри. И сега Сашко Ангелов.
Айде, ако не идва. Защото може от всякъде да излизат. Независимо от това. Хора, може тук да са хора. Вижте, ще тук. Ама, не се знае. Хора, може да открият те вече. Хора, дайте палец нагоре, поменете, моля ви се. Много хора, много ги открият. Хора, много прах. Къде са те, бе? Айде, хора, открихте. Хора, открихте. Хора, открихте. Хора, открихте. Опа, открих! Аха! Хора, открихте. Хора. Хора, ето ги, ето са. Хора. Открийте, хора. Хора, открийте. Yes! Коста е! Намерихме. Хора, открийте. Ето. Коста е! Открихме. А какво прави там в това клуба, а? Нямаме право да се крием вече там. Минавайте, ама аз ме видях, вие говорите там. Аз ме видях. Ме открих, хора откриха. Хора сега наред да брои и също. Ти си наред да броиш. Трябваше да е по-различна. Знаеш, Хора. И сега. Открих ги, хора. Открина Ибрянов. Сега наред. Аз и Ангел, Кочев и Ангел се скриха там. Ибрянов ме откри. Ангелов трябва да миши. Трябва сега ти да мишиш. Да, ти от начало. Аз започвам само от начало. Да, може. Или аз започвам. Аз си почвам от начало. Аз тук снимам си. Привет, хора. Днес вие се намирате в моя канал Санчко Ангелов. Абонирайте за него. Абонирайте за Тони Къчев 2014 и за Михаил Ибрянов 2013. 2013. Без това. Се е писал само Михаил Ибрянов, но... Да. Да. Абонирайте се. В момента вие гледате Кренца и те двамата. Те боряха обаче видеоклипа ми свърши. Сега отново започваме. И сега аз мижа. Да. Аз той не откри двамата, аз ви открих двамата, сега наред и той да брои. Сега буквално сме само 3 И стрима Креница много небавно, него незабавно не става, обаче хора, всичко правим заради вас, абонирайте за канала, пишете долу в коментарите, ако искате още такава Креница, ако искате част 2. Ако искате част 2, обаче не на същото място. А на другаде и повече голямо и Да. повече хора. И там може да Между само да кажа, някакви въпроси. може да играем Креница във военните бълко, защото там знаеш кой играха там. Живко и Мишо и Кажу Мико Недевчев там играха Креница. Хора, вижте ми Кренице. Абонирайте се за това сладко котенце.
Абонирайте. Мира се, хора. Мати. Мяу. Ако обичаш, Ако дойдете в Средец, заповядайте. Чакай. Област Бургас, град Средец, улица Хаджи Димитър. Ако сте от София, много по-трябва. Да. Ако сте в Бургас, ако сте в Бургас, елате в град Средец. да. Ама ако сте в Пловдив, в София, там нататък, няма смисъл. Да обикаляте. Ма можете да ни последвате. Да. И да дойдат. Да. Да. Хора, да снимаме още. Добре. Не знам. Всяка събота, неделя и петък качвам много видеа. И понеделник. И вторник. Понеделник, вторник. Петък, събота и неделя. Неделя, вторник, петък, събота и неделя Хора, качвам много видеа. поне, ако вижте, ето тази маленька котка, абонира за нас тримата. Да. Хора, сега, ако искате видеоигри да качвам в YouTube, пишете долу в коментарите, ако искате. Да, например, Car Parking. PUBG. Аз имам Roblox. И да, също така Roblox и всякакви игри. Да. И може да гледате. Да. Ама най-яко. И също така абонирайте се за Живко Димитров, за Мишо Ангелов и за Митко Неделчев. Също те имат канали, YouTube канали. Да. И тях да трябва да ги последвате. Те Иначе ще... Те сега ги няма, но ще дойдат Да. някъде след 3:30. вечерта. 3. Да, и може да Живко Димитров може да дойде в 3 часа. Да. И 3:30. Да, и можем пак да И Мишо Ангелов, не знам сега. Мишо Ангелов, той е малко по-късно. Братле. И също така. Вече 3:30. И също така, не забравяйте. И аз звъни на Живко. И също Ами, така аз не прекът забравяйте. кажа. На Ай, чао, хора. 19 юни. Чао. След малко